А защо не остана приятелка, примерно близка с Беба и с Атижа? Ще ти кажа, защо малко сте си кифлички и трите. Не, аз мога да ти кажа защо. Интересно, да. Примерно Беба ни нямаме общи теми. Малко сте кифлички и двете. Да, бе, но тя примерно интересува други теми. Тя няма моите интереси или аз нямам нейните интереси. Тя се интересува от мигли, грилмове и така нататък. Аз също се интересувам, но не е на първо място това. За мен първо място не е външния вид. Доколкото Беба е малко по-суетна от мене. Нали, тя... А ти си доста суетна. Да, тя е по-суетна от мене. Няма някаква конкуренция между вас, която е по-хубава и затова... Не, ти не можеш да направиш база за сравнение. Едната е направена отгоре до долу, другата е естествена. В смисъл, тя е много красиво направена, факт. Като съм виждала какви корекции, силикони слагат момичетата, направо тя е много добре в сравнение с други, но аз съм си както, нали, вече нямам нищо по себе си. Преди имах, нали, хиалурони, скули и такива неща по лицето, които вече тотално ги махнах и нямам нищо. Тя има една красота, аз имам коренно различна красота от нейната. И двете сме красиви, но аз съм естествено, тя е направена. Това е разликата между нас двете. Ние не сме някаква вид пряка конкуренция, а пък Господин, при нас аз съм с голям, ти си с малък. Това е разликата между двамата. Да. Аз друго чувам, И аз така чух. Чувам, че да връщат жените. Един път пробват и повече не повтарят. А пък Атижа, аз съм малко разочарована там, даже доста. Атижа? Да, даже стабилно съм се разочарована от нея. Анджи, защо си разочарована от Атижа? Защото когато бяхме в къщата, бяхме най-близки двете. Нали сте спали на едно легло? Така, бяхме супер близки. То бяха едни думи, ще излеземе, ще излизаме, ще си направим подкаст. Дори бяхме говорили, че може да направим двете общ подкаст. Нали, нещо, което аз дори тогава не съм го взела на сериозно. Но сте си го говорили. Да, но за нея нейните думи бяха, че тя иска да запази приятелство с мене след къща на Big Brother. Случва се така, че аз излизам от къща на Big Brother и така доста силна подкрепа давам от моите хора да я агитирам. Качвам я в мои тиктокове, пускам видеа, лайфове, само да надъхвам хора да гласуват за нея, за да може тя да остане до финал. Нали, постоянно съм го правила това нещо. Сега дали аз ако не съм агитирала, е щяла да остане до финал, не знам. Не съм сигурна. Но след къща на Big Brother тя излезе, две вечери дори не ме потърси. Аз я бях последвала, тя не ми върна последване, не ме потърси, аз я бях писала. Беше излязла с другите от Big Brother, но мен тотално ме беше първите две вечери. Тотално ме беше, все едно не се беше сечила за мене. При което на третия ден след нейното излизане от къщата ме последва. Аз нищо, нали. Тя ми писа и аз казах, викам им, забравиме, нали, как си, какво става, добре ли си, айде да се видиме. Да, ще се видиме това, онова. Сигурно продължение на една седмица чаках да излезем да се видиме. Излязахме с Веселка и с Ивоне. Видяхме се, големи приказки, големи думи. И след това, колко време мина вече, 2 месеца и половина да е минало да кажа, тя излиза с, нали, наляво надясно с други хора, мене изобщо не ме търси. Мене ме търси само като, примерно, Анджи, я ми кажи каква марка ти беше камерата, нали, с която снимаш. Някакви такива неща, които мен много ме обидиха. Аз даже и написах доста дълго съобщение, в което аз си казах, че съм изключително разочарована от нея, че, нали, аз съм ме подкрепила супер много и тя да не се сеща. Елементарно аз си пиша как си, какво правиш, искаш да се видим. Тя ми отговаря след една седмица. Тя дори не ме синва. И аз просто си казах, няма какво да се занимавам там и спрях да я търся. И ти да видиш, то винаги така се случва, когато спреш да търсиш един човек, монета се обръща, започна тя да ми пише някакви романи, Анджи, нали, аз държа на тебе, бяхме близки, защо така става, нали, аз след къщата на Big Brother не ми остава никакво време да се видя с никой. Нали, дава ми го като оправдание това, обаче тя постоянно е примерно с някой от къщата на Big Brother, обаче за мен не се сеща. И аз бях някаква, виж какво, успех в проектите, че не ми се занимава с глупости. И разочарованието си е там стабилно при Атижа. Мисли, че може пък в един момент да си върнете приятелството, защото на мен малко ми изглежда наистина като недоразумение. Сега има и преди, че сигурно я викат насам натам, дърпат я насам натам и тя
просто някакъв приоритет. Той ме има дърпат насам натам. Постоянно всеки ден аз не се спирам, хора по фотосесии, по 2-3 фотосесии, реклами, какво ли още това не. си ти, тя може по друг начин да се справя с... Да, тук въпросът е, че аз мога да намеря 2 минути да отговоря на едно съобщение и да кажа, нали, днеска няма да мога, ще мога след 2 седмици или изобщо няма да мога. И накрая, нали... В смисъл, не бих имала толкова близки отношения с нея, дори да се оправя с нея. Ние не сме скарани, аз просто съм разочарована, аз съм и написала всичко, каквото имам да напиша за нея. За мен това са хора всички там, една група. С изключение на Косара, между другото, защото Косара е единствената, която я няма тая показност, както другите. Това са хора, които се радват на своята 5-минутна слава, така да го обясня. Хора, които, нали, цяло живот им е било мечта да се появят някъде, за да може някой да им обърне внимание и да си започнат работа с брандове и така нататък. Доколкото аз, примерно, аз още преди да вляза Big Brother, хората ме знаеха и си работех с много големи брандове, известни брандове. И нали, сега би ги оставила да се нарадват на своята слава, защото те всяка вечер са по дискотеки и това нещо. Аз не мога да го правя, ме изтощава да се показваш постоянно навсякъде. Това е една показност, която на мен е too much ми е. Смисъл, показал се в телевизията, показал се това, което има да покажеш от себе си. И сега всеки ден да ходя аз по дискотеки, по барове, да се напивам, със ставането да ходя на друга дискотека, не мога да го правя.